интелигентни хора, с които се развиваме заедно и работим. И това дава страхотни перспективи. Маркетинговата мрежа, маркетинговия план също така е много добър и дава възможности за много добро развитие. На мен най-много ми харесва това, че човек може да бъде индивидуален тук в работата, не да те налагат някакъв модел, по който да работиш. Аз съм там най-силен, когато трябва да проявявам индивидуализъм. Бих искал да кажа за един продукт, който на мен е любимия продукт в DXN. Това е PNG, но преди това бих искал да споделя няколко случая, които са по-така специфични от моята работа с DXN. Има едно момиченце, което има ДЦП, детска церебрална парализа. Тя няма увреждане на мозъка, но има увреждане по тялото. И до известна степен имунната система е компрометирана. Ние с нея работим от 1 година активно с физиотерапия, но това, което забелязах, откакто започнах да й давам да пие рейши и агарикус, че жизненият статус доста й се промени. И не веднага, но след около 3 месеца имунната система доста се подобри и тя спря да боледува. Понеже тя до известна степен е компрометирана като здраве и особено зимата нямаше грип, който да я подмине. Това, което